Ти с какво си искаш сандвича, Наска? Моля, аз мога го искам с риба, тон и пъпеш. Добре, ми так ти. С какво го искаш? Мога го искам с риба, тон и пъпеш. Да, бе, добре, разбрахме. Риба, тон и пъпеш, сещате ли се? Някой от вас ял ли е такава комбинация? Не, брат. Що никой не ме пита, що го искам с риба, тон и пъпеш? Пичове, аз нали съм единствения, който сте виждали, който да яде сандвичи с риба, тон и пъпеш? Нали? Да, единствен си. Тогава защо никой не ме пита, що го ям така? Бат, много си бейзик, брат, смисъл голяма шунка, бе, това. Трябва да пробваш с риба, тон и пъпеш. В смисъл, аз си го гейткипвам. В смисъл, пробайте го, само аз ти го харесвам това. В смисъл, аз ям сандвич с риба, тон и пъпеш! Еко! Буквално мина една кола и си вика, what? Той е не сами с риба, той е пъпеш, брат, смисъл. Сещи си супер различни са, брат.